Здравейте хора, днес ще играем Stumble Guys, вече съм почнал игра. Опадаха се другите извънземни. Добре, имаме гост, както виждате капибара, веднъж не знам дали помните ме покани. Има някакъв захласки също. Днес ще играем с пандата. Паднаха, нищо. И моят приятел падна, ето. Пишете в коментарите вие, ако сте нови и не сте гледали моето ново миналите две видеа, дали играете Stumble. Днес ще играем само една игра и да слушам видеото.